И там каза какво иска от двамата противници, а именно да спазват неговите указания и да съблюдават правилата. Време е за голямата битка. Всеки миг ще удари първия гонг. Още 12 рунда за толкова е насрочена срещата. Но в мачовете от тежка категория нищо не се знае още от първата секунда. Поздравиха се двамата. Лошо гледа Владимир, лошо гледа и Кубрат. Готови ли сте за голямото шоу? Пряко в ефира на Нова телевизия. Най-голямото спортно събитие на България за 2014 година. Всички сме с Кубрат Пулев. Той е човекът, който може да ни направи невероятно щастливи. Начало на първи рунд. Ето го и гонга. Тръгва с ляв прав Владимир Кличко. Кобърт удра дясно круше зад главата. Карва удари Кубрат Пулев в клинча. По подобен начин започна Владимир Кличко и срещу Александър Поветкин. Опитва се сега да се бори украинеца. Нещо, което много обича, но кобърта не му се дава. Забележката е за Владимир Кличко. Прекрасен ляв прав и Владимир Кличко е разтърсен. Изключително дясно круше. Владимир Кличко е разтърсен. Той търси клинча, но Кубрат Пулев отново го намира. Прекрасно победение за Кубрат Пулев. Само с ляв прав. Той успя да разклати световния шампион. Намираме се още в началото. Не е изминало и една минута. Какъв по-добър старт за Кубрат Пулев. Търси тялото кобрата. Ще натисне ли сега българина? Отново ляв прав. Това е най-силното оръжие на Владимир Кличко. Но виждате, че той беше надвит именно с него. Продължава да държи Владимир Кличко. Забележката е към него. Отлична работа на Тони Уикс в момента. Ляво круше, още на ляво круше. Кубрат Пулев пада на земята. Много лош момент. Ще се справи ли кобрата? Той е разклатен. Вече е на крака. Виждате какво прави. Шоу от страна на Кубрат Пулев. Изключително поведение. Владимир Кличко тръгва напред. И кобрата пада на земята за втори път. Ляво круше. Кубрат Пулев отново е на крака. Разклатен е. Минута и половина от началото на матча. Какъв сблъсък, дами и господа. За съжаление обаче в момента Владимир Кличко има предимство. Трябва да убие темпото Кубрат Пулев. Дебне Владимир Кличко. Ляв прав. Хваща в клинч кобрата. Браво на българина. Така трябва да прави. Да печели секунди, за да възстанови. Минутка до края на тази част. Много силно започна Кубрат Пулев, но видяхте как избухна Владимир Кличко с тези крушета. Свали на два пъти в нокдаун Кубрат Пулев. Тръгва с ляв прав Владимир Кличко. Кобрата влиза на клинч и удря ляво круше. 40 секунди до края на тази част. Каква експлозия в тежка категория. Опитва десен прав Владимир Кличко. Кобрата му вкарва дясно круше зад главата и получава забележка от Тони Уикс. Трябва да има и такава и за Владимир Кличко, който се завъртя. Пуска левия си прав Кубрат Пулев. Опитва десен прав Владимир Кличко, но кобрата веднага се прилепи за него. Тервел Пулев скандира на брат си да диша от тъгала. Малко време остава до края на тази част. Почивката е близко. Атакува Владимир Кличко, не оцели. Край на тази част. Със съдействието на Фибанк. Да ти приличам на някой? О, на сестра ми. А на нея какво ще ти подарим? Идеалният подарък за всички, които искат да споделят празника, е план от Viva.com с неограничен мобилен интернет и 2000 минути към всички. Сега с 70% отстъпка от месечната такса само за 29,99 на месец за целия срок на договора. Празниците идват с Viva.com. Със съдействието на Fibank.
Завършваме се за началото на втория рунд. Не изглеждаше много наранен на почивката Кубрат Пулев. Дано е успял да пастрови напълно. Си на старт за Владимир Кличко. Два нокдаун успял да запише. Тръгва отново с ляв прав Кличко. Кобрато го среща с ляв прав. Много мощ има в тези двама боксьори. Дано най-тежкото да е минало в тази среща. Продължава с левия си прав Кобрат Пулев. Не бърза Владимир Кличко. Не рискуваше в момента, в които имаше предимство. Посира левия си прав украинеца. Добър ляв прав на Кобрата и дясно круше зад главата. Още едно дясно круше точно там. Втора забележка получава Кобрата за тази нечиста техника. Тесен главата на Кобрат Пулев. Остана на крака Кобрата. Много тежко попадение отново. Държи Владимир Кличко. А Кобрат работи в тялото и в главата. Този път забележка и за Владимир Кличко. Публиката окуражава българина. Хубаво тясно круше на Кобрата. Този път беше в брадата. Много добра работа на Кобрат Пулев. Възползва се максимално от тези клинчове. Няма право така да ляга с главата Владимир Кличко. Дебнат се двамата. Видяхте как всичко може да се промени само за една секунда. Направи страхотно шоу през първия рунд Кобрат Пулев, след като всички мислеха, че няма да стане. Той застана на един крак. И зарадва не само феновете, а и всички коментатори, които са около мен. Минутка до края на втората част. И публиката отново избухва. Продължава с куршетата в клинчовете Кобрат Пулев. Тази тактика е много печеливша. Ляво куше вкара Владимир Кличко. Много успешно си служи с тази техника украинеца. В двете ръце притежава мощ Владимир Кличко. Много специалисти казват, че левия му прав е като десния прав на най-добрите боксьори в тежка категория. Този път главата на Владимир Кличко е приклещена и натисната надолу. Нещо, което украинецът обича да прави. Здрава битка в клинча. Бързичко се намесва Тони Уикс. Опасно и за него, когато разделя двамата боксьори. Край на втората част. Добрата новина е, че Кобрат Пулев със съдействието на Фибанк. Новата Skoda Rapid Spaceback. Впечатляващ елегантен дизайн, панорамен покрив и още повече пространство. Новата Skoda Rapid Spaceback. Вдъхновяващо преживяване. На цени от 18 980 лева с ДДС. Skoda. Simply clever. Вкуси победата. Живей на върха. Балдаран. Изворна вода от град Девин. Със съдействието на Фибанк. Начало на трети рунд. Изглеждаше доста смутен Владимир Кличко на своя ъгъл. Вкара тежки удари, но не успя да нарани Кобрат Пулев. Напълно равностоен беше и във втората част Кобрата. Имаше дори предимство, когато боят се развиваше в близка дистанция при клинчовете. Ляв прав на Владимир Кличко. Ляв прав атакува Кобрата, тялото на Владимир Кличко. Сега пък Владимир Кличко прищипа главата на Кобрата. Не е доволен българина. Пробва двоен ляв прав Владимир Кличко. Сега и ляв в тялото.
спадна темпото. Няма ги вече тези снаряди от първия рунд. Очакванията бяха за тактическа битка. И в тази трета част се оказва, че двамата предпочитат именно подобно надиграване. Хубав удар на Кубрат Пулев. Сега и дясно круше. Има вече лека полутина под лявото око на Владимир Кличко. Кобрата не спира да удря във всеки удобен момент. Това е правилният начин. Браво на българина. Удари зад главата. Трета забележка от страна на рефера. Дясно круше. Кубрат Пулев не пада. Хвана Владимир Кличко, който натиска, кобрата също му го връща. Минутка до края на третата част. Брутален удар, който би повалил сигурно 80% от шоите. Много ляво пише и кобрата на земята. Изправя се българина. Преди удар беше по-тежък. Протестира кобрат, че е бил избутан. Трети нокдаун от началото на матча. Има и рана под лявото око на Кубрат Пулев. Десен прав на Кличко. Круше в главата на Кубрат Пулев. Опит за дясно круше. Удържай на тази атака кобрата. 30 секунди до края на рунда. Стича се кръв от лявата скула на Кубрат Пулев. Брутален удар получи. Опит за дясно круше на Владимир Кличко. Кубрат продължава да удрива в тези клинчове. Времето така тече. Чухте сигнала за 10 секунди до края на тази част. Край на рунда. Със съдействието на Фибанк. Празниците са време за най-добрите цени в магазините на Viva.com. Само през ноември вземи нов смартфон за подарък с празнична отстъпка до 80%. С големите намаления идва и големият избор от супер атрактивни модели смартфони. Не пропускай момента, само от 17 до 30 ноември. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Брутално попадение, успя да поеме Кубрат Пулев и да остане на крака, но след това беше избутан, както се видя от повторението, което течеше по време на рекламите. Рунд номер 4, както и да е, нокдауна се записва 10 на 8 точки в картите на съдиите. Какво е състоянието на Кобрата? Успява да се съвземе след тежкия първи рунд за него, показва добра игра във втория. Сега дали ще направи същото и в четвъртата част. 10 прав и ляво круше, браво на Кубрат Пулев! Това е кобрата. Истински боец, гладиатор. Дясно круше вкарва Владимир Кличко. Удар зад главата. Започна да играе мръсно. И Кличко със сигурност е сюрпризиран, че кобрата не пада. Опитва десен прав Кубрат Пулев. Удар в тялото. Преди Тони Уикс да раздели двамата противници. Разиграва световния шампион. Опитва ляв прав Кубрат Пулев. Дебне Владимир Кличко не бърза. На далечна дистанция предпочита да стои украинеца. Подготвя може би следващата си атака. Ляв прав в целта. Това е едно от силните оръжия на Владимир Кличко. Хубав ляв прав и още един ляв в главата на Владимир Кличко. Браво на кобрата! Именно с подобен ляв прав беше по-разклатен украинеца в началото на матча. Сега и дясно круше. Опитва десен прав в тялото Владимир Кличко. Влиза в клинч украинеца. Пропусна тесния на Владимир Кличко и кобрата започва да го обсипва с удари в клинча.
Мощен десен на Кубрат Пулев. Имаше шанс Владимир Кличко. Сега кобрата го натиска във въжетата. Още една от любимите тактики на Владимир Кличко, който лекичко започва да се задъхва. Търси клинча украинеца. Добър рунд за Кубрат Пулев. Но тук Кличко отново избухна. С един десен прав. 45 секунди до края на тази част. Десен прав в главата на българина. Опитва и ляво круше Владимир Кличко. Ляво круше при знак стоп на Тони Уикс. Усирквани от публиката. Няма значение това за двамата биткаджи. Те използват всички възможни хитринки, за да наранят човека срещу себе си. Ляво круше вкарва Кличко. Силна последна минутка за него, иначе рунда вървеше за Кубрат Пулев. Ще стане нещо в последните секунди. Пробва ляв прав Владимир Кличко. Опит за ляво круше. Със съдействието на Фибанк. Спирачният път на лятната гума е с 24 метра по-дълъг. Медина Мед съветва. Купи нови зимни гуми в нашите сервизи или онлайн. Това беше моят уикенд Сиети, а вашият? Изживей вълнуващ уикенд Сиети 4x4 софт-ролд система, съединител Халдекс с пето поколение и 7-степенен автоматик. Сега Yeti Adventure е с отстъпка до 11 500 лева. Skoda. Simply clever. Се чувстваше много добре на почивката. Беше обработена неговата рана под лявото око. А Владимир Кличко получи доста указания от Джонатан Бенкс и от брат си Витали. Казаха му да разиграва малко повече от дистанция и да избягва клинчовете. Добре познато надиграване с ляв прав. И двамата владеят до съвършенство тази техника. Десен главата и ляв прав. Точно беше Владимир Кличко, гола на кобрата! Като стомана е Кубрат Пулев. Никой друг боксьор не е устоявал по подобен начин на атаките на Владимир Кличко. Опитва ляво круше Кличко. Тони Уикс има проблеми вече да разделя двамата противници. Те сякаш искат да започнат един бой без рефер на ринга. Страхотен матч се получава. Дори немците около мен са впечатлени. Една немалка част от тях дори викат за Кубрат Пулев. Явно със своята твърдост българинът ги е спечелил. Ето това е едно от големите предимства на Кубрат. Феновете в залата, които му вдъхват сили. Малко късичко отиде удара на Владимир Кличко. Още един от кота на кантар. Удара дясно круше. Кубрат Пулев. Кличко веднага си прилепя главата до рамото на кобрата, така че удара да отиде зад главата на Владимир Кличко. Продължава дебненето. Не смее Владимир Кличко да тръгне малко по-сериозно. О, десен ляво круше! Браво на Кубрат Пулев! Страхотни попадения! Избухна кобрата. Ляво круше и Кубрат Пулев пада на земята. Много тежък нокдаун. Те си справили българина. Тони Уикс отборява. 6, 7. Не, край на матча, за съжаление. Кубрат Пулев беше нокаутиран. Жестока рана на главата на българина. Окървавен е Кубрат Пулев с този брутален, много брутален нокаут. Вече във ъгъла Кубрат. Добре е. Качват се неговите най-добри приятели, за да му вдъхнат кураж.
изумително попадение на Владимир Кличко. Това е съпругата на Витали, която съобщава, може би, новината на племенницата на Владимир. Новина, която не е приятна за нас. Страхотен матч направи Кобрат Пулев. Издържа на бомбастични атаки, но тук вече беше пречупен. Брутален снаряд попадна в главата на Кобрата. Получава той преградка от Витали Кличко. Наистина респект за Кобрата. Държа се мъжки. Ето и още веднъж съпругата на Витали Кличко. Годеницата на Владимир Хейден Панатиер остана в щатите, защото е бременна. Разочарован е Кобрат. Невероятен удар. Ляво круше. След това беше сбутен Кобрат и падна лошо на главата си. Опита се да стане. Неговото сърце никога не се предава, но за съжаление тялото му го предаде. Това е боксовата реалност. Би се мъжки, би се много храбро Кобрат Пулев. И загуби от най-добрия боксер в света в последните 10 години. Човек, който пречупи всички най-големи имена. Шенън Брикс. И той е сред феновете. Дали не е оплашен от това, което видя. Нещо, което може да му се случи и на него, защото той си го проси вече от половин година. Направи много циркове на ринга. И сега си разменят някакви реплики с Владимир Кличко. А феновете в залата продължават да подкрепят Кобрат Пулев. Дали каквото може Кобрата. Успя дори да поразклати Владимир Кличко в началото на матча. Отвърна на неговите тежки удари. Но след толкова брутален удар просто нямаше какво да направи. Пропусна го. Ще има много анализи от тук на сетне. Какво е трябвало да направи Кобрат. Той беше прекрасно подготвен. Имаше тактика, която на моменти изгледаше доста добре. Игра открит матч. Кобрат Пулев не бягаше, както голяма част от съперниците на Владимир Кличко. Ето го Кобрата с вече почти затворено дясно око. Българи Онаци вика в момента Кобрата заедно с всички по трибуните. Дано го покаже камерата, която следи шампиона. Поздравява публиката Кобрат Пулев. И тя му връща със същото. Като шампион е прият Кобрата. Достоен матч направи Кобрат Пулев. Беше дошъл само за победа. И то за победа с нокаут. Това беше определено неговата тактика. Усвирквания за шампиона. Владимир Кличко сега ще отиде на другия край на залата и ще получи отново усвирквания. Човекът шампион все пак спечели победата, макар и срещу Кобрат Пулев. Много мъжки матч. Показва, че поне тази вечер Владимир Кличко е по-добрият. Нещо, което той прави от много-много време насам. Още веднъж Наталия Егорова, съпругата на Витали. Това е 63-та победа в кариерата на Владимир Кличко. 53 от тях са с нокаут. Мохамед Али има една много силна приказка за подобни ситуации.
Той казва следното: никога не съм си мислял, че мога да загубя, но когато това се случи, единственото нещо беше да го приема. Това е задължение към всички хора, които ми вярват, защото всички губят по нещо в живота. Със сигурност Кубрат Пулев ще се възстанови от тази загуба и ще направи своите извори. Познавам го и знам, че той ще търси още по-сериозно да спечели световната титула. Дори в аматьорския бокс беше така при него. Не успяваше от първия път, но през 2008 година спечели европейската титула. Вече е напълно в силите си Кобрата, въпреки че е сложил лед на своята дясна скула. Прекрасно изпълнение на Владимир Кличко. Направи финт и лявото му круше просна Кобрат Пулев. Вижте как успя да го финтира. Кобрата свали дясната си ръкавица. И тук дойде финалния удар на този матч. Използваше подобни бутания Владимир Кличко. Но те са част от бокса. Сами видяхте, и двамата бяха готови на абсолютно всичко. Приключи точно 11 секунди преди края на рунд номер 5. Ще отнесе в къщи своите пояси Владимир Кличко. Ето ги трофеите, които той напълно заслужено тази вечер защити. Не знам защо дават вече за четвърти път Наталия Егорова. Тежко в тези моменти да се коментира, но това, което направи Кобрат, пак не е малко, дори е нещо огромно. Да стигнеш до мача с Владимир Кличко е изключително постижение, да се биеш пред 15 000 зрители. А в Хамбург, града, където Кличко стана, има също нещо невероятно. А факта да скочи така срещу един от най-тежките нокаутьори в историята, да се бие лице в лице в него, да разменя удари, е нещо много, много смело от страна на Кобрата. Поздравява Хамбург, Владимир Кличко. Той дава уважението си на Кобрат Пулев за матча, който направи. Казва, че е много добър боксьор. Би се до края. Игра мъжки. Слава на Украина. Съжалявам, че не мога да ви предам всичко, което казва Владимир Кличко. Но както винаги, той отдава заслуженото на своите съперници. Weil Kubrat Pulev hat auch auf die Distanz gehalten,
Разказва тук за дистанцията, която е спазвал Кличко и за начина, по който той успял да вкара нокаутиращия удар, както и преди това да свали в нокдауни кобрата. Брутални крушета, които попаднаха с много голяма мощ. Благодаря на българската публика, чувства се отлично, казва кобрата. Ще го чуя малко по-късно в интервю на български за Нова телевизия. Благодаря на всички българи! Българите, не се предаваме никога. Продължаваме напред, да знаете. Благодаря на всички, които са в залата и които дойдоха отдалеч да ме подкрепят. Wir müssen uns auf Deutsch auch noch kurz erklären, Kubrat, wie wichtig war das, so tolle Fans hier zu haben. Това, че имаш и късмет, не значи, че се предаваме. Продължаваме напред! Изобщо не иска да отговаря на днешните въпроси. Wie wichtig war es, so tolle Fans hier zu haben, alle. Ja, wir sind ein guter Land, Bulgarien, und gute Leute, und die haben von überall gekommen. Фюмия, фю дизен камп. Сега по превежда какво каза преди Донечки Кубрат. Владимир из... На немски. Гетли Хайле Гуде Гетна. Ама и Денге е врат на други хап. Ама и ми реванш фабрин. Он днес е мал. И ги минем. Ще чуваме малко по-късничко и на български всичко, което казва в момента Кубрат Пулев. Богомил Грозев е на ринга и трябва да изчакаме да минат другите интервюта за немската телевизия. Благодаря на всички български фенове. България е тук. Българите сме големи и велики, да знаете. Продължаваме напред. Никога не се предаваме. Обичам ви. Определено. Кубрат направи нещо страхотно. Каза, че не се предава и ще продължава напред. Моменти ни делят и от българското интервю на Кобрата. Сега изчаквам Евроспорт да направят интервю с Кубрат и след това сме ние. Това е първо поражение в кариерата на Кобрата от 21 мача. Разбира се, в следващите дни може да разберете още много подробности около този матч. Нашият екип ви е приготвил и изненади. Ще има специален филм, който също ще имате възможност да наблюдавате. Не завърши по най-добрия начин тази вечер. Още в първия рунд Владимир Кличко свали на два пъти в нокдаун Кубрат Пулев. Кобрата се завърна във втората част, отново инкасира. Тежки удари. В третия рунд беше свален за трети път в нокдаун. В четвъртия сякаш се учеше, че нещата биха могли да бъдат обърнати, но с феноменален удар в петата част. Владимир Кличко нокаутира това гмуркане и ляво круше на украинеца. Падна с цялата площ на ръкавицата. Недосваше се тук Джонатан Бенкс. А това е още едно от бруталните крушета на Владимир Кличко. Джонатан Бенкс. И той се забавляваше, но когато се изправи, ако има тази възможност срещу Владимир Кличко, надали ще има усмивка по лицето му. Той имаше изключително тежък матч с Виталий Кличко, след който остана една седмица в болница. Имаше счупване на скулата тогава
и дори се заговори, че с кариерата му е свършено. Сега ще включим и Богомил Грозев на ринга. Изчаквам още секунди. Със съдействието на Фибанк. Камера по-добра от всяка друга. Интуитивност и свет.